обещах ви тройка след рекламата. И ще имате, но след още една реклама, тройка на разсъмване са наши гости днес. Чудесно, тази сутрин... Да. Тази сутрин ги слушах по радиото и темата, която разискваха, беше много интересна, която бяха задали към читателите. Не знам как е към слушателите. Да. Не знам как им беше хрумнало, но как наричате най-милото на милото си? Боже, че те те цитират като класик. И преди време каза, какво е да излезе от най-милото ти най-милото? Другото ти най-милото. За това ли става въпрос? Не знам, трябва да ги попитаме за какво става въпрос. Как наричат най-милото на милото ти? В смисъл, ти как наричаш най-милото на милото? Е, ти как го разбираш това? Трудно го тълкувам, но мисля, че те ще ни помогнат. Добре, ти как наричаш най-милото на милото? Ето така! Ей, колеги, с вас ми се ще разпрат времето. Ето, лято е, дочакахме го. Сега ще мигнем два пъти, пак ще е есен. Знаете колко относително нещо е времето. И затова искам да ви разкажа за един... Мигаме край морето все пак. Може, може. Затова да ви отведа на един остров в Норвегия. Това е първи остров в световен мащаб, който иска да отмени времето. Да няма часовници, да няма време. Той се намира, както може да си представите, много на север, имат много дълга нощ, но имат и ден, който продължава близо 70 дни. И е много интересно, че по време на тези дълги нощи и тези дълги дни, хората си правят всичките неща не подвластни на това колко е часа. И включително в 2 часа през нощта можеш да видиш деца да ритат футбол, някой да си боядисва оградата. Така или иначе, те от поколения живеят без да се съобразят с това колко е часа и искат сега вече законово да се премахне време. Работно време, неща, да. Аз съм бил по това работя повечето от Финландия, в Швеция и наистина е много... Объркващо е. Потискащо. Криси, значи основният поминък там е риболова. Съответно, те само риболови. Това не е толкова свързано с колко часа излизаш. А представете ли си колко са щастливи да не трябва да бързат за никъде, да не трябва да се съобразяват с никакво време. Рита им се излизат и почват да ритат. Лови им се риба, започват да ловят риба. Съвсем малко е. Сърцето около 300 жители има, но тъй като тази новина е доста революционна, предизвиква сериозен обществен дебат и те се надяват покрай интереса, който предизвикват и в на кафе, властите да им уважат... А сега вече мисля, че ще им обърна на мен. Да, отиваме към комунизъм. В Швейцария премахнаха продавачите, в Норвегия премахнаха времето. Да не вървим много към комунизъм, че премахват и хора. Ами, това там е тръгнало. Не трябва да се премахват хора, трябва да се създават хора. Е, как се създават хора? Е, че то по един начин горе-долу. Не изкуствен, ние сме за естествения. Както каза Гринго, работите ли за бебе, но стоп работиме за бебе. Е, така се получават бебетата. В тази връзка имам огромната радост да ви анонсирам едно видео, което иначе Очева е направила с доктор Анатолий Дуковски. Знаете, нашия Александър се роди при него, тъй като те са приятели от деца с Аня и брати на Пипи се е раждал при него. Феноменален. И това е 7-то бебе на кафе, което се ражда с неговите ръце. Да. Страхотен. Наистина един от хората, на които можеш да се възхищаваш и да ти пълни душата при всяка среща. Нека да го видим какво е разказал на Инчето. Чудене. Много ми е приятно днес да си говоря с един от най-доказаните акушер-гинеколози у нас, доктор Анатолий Дуковски. Благодарение на вашия професионализъм вече имаме 7 бебета в на кафе, най-пресното на Илияни и Пипи. Последното раждане на Петя и Александър, сина на Илиян, беше много вълнуващо. Аз се познавам с Петя отдавна. Знам, че Илиян е член на вашия екип. Всичко това ми прави се причастен. По-трудно и по-отговорно ли е, когато изреждате бебенца на приятели, познати? Определено. Без никакво колебание. Дори не мога да си представите каква невероятна отговорност се стоява в мене тогава, когато трябва да направя най-доброто, най-правилното, най-точното, най-безупречно действие, когато то е ориентирано към мой близък човек. Кажете ме, като цяло, кой приема по-неадекватно появата на бебенцата, майката или бащата? Бащата. Емоцията, реакцията на бащата, току-що станал баща, е много по-силна и много по...
неясна от страни, когато човек наблюдава това. А забелязва ли се напоследък една тенденция към завръщането към нормалното раждане след последните няколко години, в които цезаровото сечение беше предпочитано дори когато не се налага? Преди да отговоря по-пълно на този въпрос, искам да кажа следното нещо. Днес е придобило известност, популярност, понятието естествено раждане. В съвременния цивилизован свят да говорим за естествено раждане не е много правилно, защото това не комуницира със същността на понятието. Естествената за жената среда. Например, това може да бъде хола, в която тя живее. Например, ваната, в която често остава. Например, на поляната, когато пасе кравите. Днес ние трябва да говорим и трябва да използваме понятието нормално раждане. Това раждане, което става в специализирани заведения, за което се грижат специално обучени хора с познание. Истината е, че в последните от две десетилетия, може би, това беше позабравено малко и се отиде към един цезаризъм. Аз направо ви казвам съвсем откровенно, че ако тази чистота е толкова висока, според моите разбирания, това е предимно заради пациентките, които изискват това. Когато пред мен застава жена, при която трябва да се вземе решение как да стане раждането, аз неизменно винаги, абсолютно винаги, я питам, вие как желаете? Но аз мога да не приема нейното желание да направя цезарово сечение, мога и да приема, ако преценя, че нейните аргументи са основателни. Чисто практически от опита и в годините, мога да кажа, че жените имат много верно усещане за нещата. Помагате жените и мъжете да получават най-големия подарък в живота си и така малко визуално приличате на дядо Коледа. Знам, че обичат да ви сравняват особено и малките дечица, които очакват братче и сестриче. Няколко пъти съм го чувал, вече включително и в ефир, нали, че така, когато човек ме види за пръв път, нали, казва, аз като че ли виждам дядо Коледа, той се появява. А даже и в средата, в която работя, някои от колегите ми така използват подобно сравнение. Когато добре си вършиш работата, прецизно, перфектно, винаги това, което е продукт на тази работа, може да бъде интерпретирано като коледен подарък. И нямам нищо против да е така. Прекрасен е. Спомням си първата ни среща, когато отидахме при него. Той ми каза, моята основна задача не е само всичко да протече окей, а да ви преведа спокойно през това пътуване, което ви предстои, защото особено когато е първо дете, имаш много неясноти, страхове и той наистина се справи брилянтно. С това наистина му благодаря. Но относно реакциите на бащите, аз, когато отида да ражда Пипи, има платиер долу в майчин дом, аз влязох, след това си тръгнах, нали, за да остане тя в реанимация и той ми каза, ей, момче, един влезе, друг излезе. Наистина, страшно, необяснимо е. Необяснимо е. И искам да ви покажа една много любима моя снимка от 46-та година. Анди, please. Погледнете един баща, който разбира, че има три знаци в родилния дом. Припаднал е. Ами доста е шокиращо. Припаднал е, да. Да. Той, нали, имаше една такава история. Един присъствал на раждането, жена му настояла, той присъствал на раждането. И още в началото, когато започнал, припаднал и до там. След което го свестили, сложили го на една носилка, свестява се той след малко и пита на и докторите, какво стана, роди ли жена? Той вика, роди спокойно, всичко е наред. А какво е, момче или момиче? Тя вика, момиченци има, той вика, ох, слава Богу, той вика, какво слава Богу? Няма да присъства и няма да изпитва такива адски мъки, които изпитах аз. Аз, между другото, аз, за съжаление, не познавам доктор Дуковски, не съм чувал от много хора, не само тук от хората от екипа, невероятно за него. Много ми беше интересно, освен на раждането, бащата, майката, за това как се отнася лекаря, когато трябва да лекува или да помага в дадена ситуация на по-близък човек. И да ви кажа, аз мисля, че истинските лекари, какъвто без съмнение доктор Дуковски, не правят разлика между пациентите. Аз съм сигурна. Има разлика в емоционалността обаче. Да. Аз преди години, баща ми беше още жив и се наложи да ми се направи съвсем малка хирургична интервенция тук на лицето. С местна опойка. Влизаме в операционната, баща ми, който прави изключително тежки бъбречно-урологични операции и за него това е... Той не участва, разбира се, в операцията. Той присъства. В най-още при слагането на местната опойка той не издържа и излезе. Защото все пак лекаря
и не ги знае какво може да се случи, че 2 и 2 не винаги е 4. Включително обаче познава много известни негови колеги, които оперираха жените си, оперираха децата си. И аз говоря за изключително тежки операции. Включително и други. Но това е истинския големия лекар. И като го гледах, доктор Дуковски, някакси виждам една такава отговорност към професията, която съжалявам малко в по-младите лекари, като че ни се губи. Има една любов, има едно осъзнаване на професията като мисия и отговорност. Много хубав човек. Изключително човечен. На първа среща му имаш доверие. Виж колко е той... бял, не само заради косата и брада. Именно, той е светъл човек. И ние често си говорим за абсурдни хора, които издават книги. Аз много искам да прочета негова книга с негови истории, защото не е рядко той ми е разказвал покрай прегледите наистина страхотни неща, които му случвали. Тук е малко деликатно сега, все пак трябва да описва случаи на пациент, на раждащи. За мен ми е много любопитна темата, дали трябва да раждаш по естествен път или чрез... Не сте ли си мислили, Санди, един ден, когато дойде момента, как бихте избрали да раждаш? Мислила съм си. И за съжаление, в работата съм срещала доста противоречиви. Да ги наречем противоречиви случаи. И раждането по естествен път доста ме плаши, защото преди всичко то крие опасности за детето. Докато при Цезаровата се... Е толкова, само да се доизкажа, да. Става въпрос за това, че понякога детето застава в различна поза. Става въпрос за това, че се налага понякога да бъдат използвани инструменти, което не е добре за детето и не се знае как ще се върши. Когато не се изисква медицинска, няма медицинско основание за това, защото като имаш 5 кг дете, някакъв си е по-добре. Да, не, мисълта ми е, когато не се изисква, точно така, и когато раждаш по естествен път, понякога въпреки това се налагат тези намеси, защото се получат някакви осъщения. Но това е само мое лично мнение. Медицината не винаги е честна. Затова някак си като жена си мисля, че по-добре да се поеме риска за майката, отколкото за детето. Това е мое лично виждам. Последните няколко месеца общувам основно с хора, които сега имат деца, нали, приятелски семейства. Има едно такова своеобразно фанатизиране относно естественото раждане. Включително мои приятели, които са акушер-гинеколози в Англия, ми разказват дълги операции, 40-50 часа, страшни проблеми. Такова само и само да кажеш, че родено детето е естествено. На мен това ми е странно, защото ако ти избереш да детето ти се роди с цезарово сечение, едва ли не трябва да се оправдаваш за избора си, едва ли не правиш нещо нередно, едва ли не правиш нещо противоестествено. Защото напоследък почти не срещам жени, които да кажат, че са родили нормално. Да, ако лично, които срещам, така, че те не са родили естествено. Извиняваме повече, че лекарите настояват на 100% ти да започнеш да раждаш естествено. Не, а според мен, ми почти е така, сколкото майки съм говорила. Пред мен трябва жената някак си усеща... Вижте сега, аз съм раждала секция, но въпреки това смятам, че природата ни е създава така да раждаме естествено. Естествено, че има причини, поради които трябва да се роди секция и тогава е наложително. Почти не съм срещала, ние сме отразявали много в годините в НКП раждания, правили сме, присъствали сме на зачеване инвитро, на израждането след това на бебчета. Не съм попадала на лекар, който да съветва, бе, нямаш нужда, ма роди секция. Попадала съм на много случаи, в които лекарите са съобразявали с жените, които искат да е секция, без никакви медицински причини за това. Но... И моите двете деца са секция, но да ви кажа, за мен по-естествено нещо от нормалното, да го наречем, раждане няма. Добре, да говорим за естественост. Кое е по-естествено от децата след сватбата? Ето, чакайте, сватби, малко. Да завъртим нещата.